Здравейте, моето име е Милена Стоянова и аз съм сертифициран нутриционист. Днес искам да ви разкажа какво се съдържа в ето тези малки, сладки, гумени, желирани бомбони, които децата си хапват във всякакви форми и цветове. Една от основните съставки е глюкозо-фруктозен сироп. Повишава апетита ни за сладко и ни кара да ядем още повече и повече. Палмовото масло е с високо съдържание на наситени мазнини и повишава риска от сърдечни заболявания и развитие на рак. Също така е и суровина за производството на биодизел. От светителите специфичният червен цвят, който виждаме тук при бомбоните, се прави от изсушени и стрити на прах яйца и коремчетата на бръмбара кохинил. Аз лично предпочитам да предложа на моите дечица по-здравословен вариант на желирани бомбони, като тези малки бомбончета, които са направени с желатин и сок от червен бъз, защото здравето е вкусно и всяко дете заслужава добра храна.